Здравейте! Ние сме актьорите от кой филм? Наследникът. Така се казва. Аз съм Башар Рахал. Аз съм Асен Балтечки. Освен да се каже, че съм Илана Буковска, не ми остава друго. Ти не си ли Диляна Попова? Можем да питаме Асен, ако искаш. Не. О, извинявай аз. Изключително чаровен вампир. Принципна, овладяна и прикрита. Изключително нечаровен вампир. Аз изобщо не съм си готвил за ролята, просто си казах текста. Не знам, вие как сте? Нещо работи? Да, на мен най-трудно ми беше тия зъби в устата, постоянно. Май си беше окей, че аз съм с чене и си го свалям. Те ми ги слагат и си слагам ченето. Само му го штракат и той си е готов. Си е штракна, то е на лего. Извинявай, кажи и ти нещо, айде. И тази роля си беше като другите ми роли, смисъл. Интересно ми беше, че не съм била вампир. Очарованието. Скромността. Скромността при мен. Моя герой е много скромен. И затова и двамата са толкова красиви, защото са красив човека, нали? Смисъл, там нататък. Чак че аз забравих какво си. Не знам, тя е доста по-различен от мен, типаж според мен. Не, че не мога да ги въплащавам тези неща, да ги играя във филма, но по-скоро мога да говоря за разликите. Ай, кажи разликите, айде, направи разговор. Пичо, аз трябва да тръгвам, само да знаете. Не удължавайте Добре, нещата. няма. Ще ви разкажа после на семейните работи. Мен ми бяха много забавни сцените, когато бяхме седнали всичките на една маса и бяхме много страшни вампири. Башо с някакви ногти, които си беше залепил детайл, нали, откраднал от Робърт Де Ниро там, от Енджел Харт. И другата ми любима сцена беше, когато долу се биеха някакви дечурлига, а ние си седяхме там на пейките и си гледахме. Аз пък много харесвам сцената същата тази, която Асен беше откраднал там от Марлон Брандо килограмите в Дон Хуан де Марко и все още в роля. Ти не си мръднал. И беше супер, беше наистина страхотно да го наблюдавам. Не, виж кой говори за килограми, само поглед. Няма значение, аз съм с Пол. Аз се чувствам като рефер в този разговор. Не знам да ме сещате, ама добре. Окей. Ние сме дебели вампири, това ще бъде различно. Да, но ние са добродушни, тя е зла, Нито затова е един друг слаба. филм, нито един друг вампирски филм няма дебели Няма вампири. дебел, добродушен, лош човек. Да. Зъл човек. Ние не говорим за хора, ние говорим Ние за говорим за вампири. вампири. Да, това казваме. Ние Насякъде така са работим слаби на и пролет. изпити. Българския вариант за вампири. И дубайски също. Дубайски вампир. Майко... Да, иначе хубава беше сцената на съвета, за която говорите двамата, защото те за маса, нали, защото са дебели, като така, кажат е. маса и се сеща, че това им е любимата Разбира сцена, а се. то също ставаше дума за съвет. С Башо се познаваме от пишлегари. Ние заедно кандидатствахме, заедно учихме, после бяхме в един същи театър, преди той да забегне за Америка и сега ни се случва да снимаме в едни същи филми. Така че Башо си ми е като братче в тази професия. Асен ми е по-чужд, аз не го познавам толкова добре. Познавам го отскоро, от една седмица, от снимките на филма. Айде, кажи и ти нещо. Аз всъщност не държа да казвам за работа с Башо. Аз защо отговарям изобщо, не мога да разбера. Арабска жилка, това е страшно. Просто е... С Башо винаги е неочаквано, както виждате. Не знам, аз млади не видях там, докато снимах. Аз снимах само с възрастни хора около мене. Имаше там един бал, имаше някакви млади около нас, да. Някакви мои деца. Моите бяха най-красиви, между другото. Не е вярно. Така като ги гледате, кое дете мислите, че е най-хубаво? Да го гледате тримата. Ще видите кой е моят син и ще разберете защо всъщност аз съм избран да играя баща ми. Дядо. О, сексапил. Винаги съм искал да бъда толкова секси като нея. Аз пък очите, света на очите. Според мен светлите очи са перфектни за кино. Всички искат да бъдат Асен Балтечки. Аз Така тия е. глупости. Това е много труден въпрос. Толкова широко около врата на това. Винаги с хилеш минава през всичко. Ами, очаквайте наследникът, само в кината. Смъртта на моят внук не беше инцидент.
Тази нощ е краят на човешкия ви жизнен път. И началото на безсмъртната ви съдба. Тишина! Според реда на ордена ви осъждам